Сенто. Съжалявам, че трябва да кажа, ама малко хейтвам. Не че ги мразя, ама това е реалността. Да запалиме и тея салфетки. За интродукция на тая продукция на гърмима, да има за ушите или посукция с рима, да има за душата ти от зелената книга. И пак гладен ще сидиш, тома леко не ти стига за ден. Как ще стане мен? Акълът ти е бавен като първия съджем. Голем като професор, но в главата нищо няма. Виждам дипломата 6, мато е зрителна измама. Дали с помощ от публиката или с помощ от мама. Съвестта ти е съдрана, но измамата голяма. Свикваш сутрин като станеш да кихаш 50 левки. Вечерно време тялото страда и хвърля салфетки, но на тебе не ти пука, нито на твоите авери. Салфетки ще се хвърлят, стига кинти да намери. Всичките марионетки и пионки ние ги знаем, ама ходят с папионки. И за това си траем стой споко, бе. Влиза мистер Боко, е. Тикве на глава, ма на врата и е широко, е. А моята продукция остава си безплатна. Ако чуя за корупция и аз ще си открадна. Защото моята душа е гладна, няма ко да лъжа. Сам ще си вляза в казана, даже сам ще се опържа. Да ти върже насляпо, да имаш разговор с глухата. Но всичко се записва чухата, тръгва клюката. Пука ти нормално е, на всеки му пука. Колкото да викаш другото, оставаш мижитурка. Иначе с годините ще се качиш в йерархията. Да знаеш, има ред дори и тука в анархията. Всяка жаба знае гьола, някои жаби знаят два, други стават акули да хванат повече пара. Ситуацията е тази, всеки знае 2200. Ако кривнеш от пътя, някой идва и те измества. Кът не ти харесва, сори, незаменими няма. Идва втори, трети, пети и играта продължава. Кръговрата на живота във властта е много лесен. Ебата в газа и пееш само тази песен, но чудесен е живота, кът вярваш в салфетките. Ся са кефиш, ама ще си разчистиме сметките. Дали след 50 години или утре не се знае. Твоите сметки от кога са, че не виждам край.